екипирани сме и с малко ще се щупим зъбите. Нали бе? Да. Айде! Майко! Какво става YouTube? Днеска ще направя един Ultimate Vlog. Нещо, което не съм правил от може би 2-3 години насам. Като пак ще ходя при братовчет ми в Бургас. Ако не сте гледали предния клип, долу в описанието. Но този път очаквайте много скандални неща от нас. Като също ще вметна, че ще ходя до Бургас със самолет, София-Бургас. За около 1 час е пътя някъде. Да, малко цената наистина не е като да отидете с кола, но пък се заслужава, пестите време. Ще се видим пак от летището, може би ще снимам тук-там някой кадър, като цяло, когато пристигна, вече ще видите какво ще правим. Каснах, сега ще звъна на брачет ми да видя докъде е стигнал. Ало? Къде стигна, братле? Аз съм пред летището. Ден се, пътувам, обаче има малко трафик, може и да закъснея. Ама ако не дойдеш 20 минути, аз се тръгвам. Побързам. Така, върнахме се от летището и тук сме нагласили, може да видите, камери, работи, канала. Тъй ще снимаме подкаст и малко по-нататък във времето ще го кача. От нашите набори надолу става все по-зле. Не може пронотест на 12 да ходиш да пушиш цигари. Или пък да си схилвам в устните, защото и такива виждаме вече, да се правят сетки на 12, което е абсурдно. Добро утро, YouTube. Часа е 11. Снощи снимахме до късно подкаст. Не знам къде се намирам. Голям филм. Камерата спря да записва. А преди това и не бях пуснал. И трябваше 2 пъти да снимаме този подкаст. Пуснахме още една камера за всеки случай. Тя прегря в един момент. Абе... лудница. Ставам сега малко, ще поготвя. Може да ви снимам някакви кадри, ще видя. Хляб, яйца и салатка с домати и гауда. На това ще сме днеска. Тъй свършихме малко работа, направихме му револют и аз сега ще взема 50 лева. Отиваме малко да пазаруваме, за да ги изхарчим 15 лева, за да мога да вземам 50. Схеме, бе. И минахме през магазина, изхарчихме над 15 лева за тия 3 работи. Даже жената нагледа странно в магазина, защото искаме да платим с една и съща карта 3 различни продукта на 3 различни сметки, но се заслужава. И това е един съвет за живота. Съветът ми е: бъдете нагли, за да си постигате целите. До няколко дена ще имам 50 лева и трябва да му пратя 15 и съм с 35 напред. Доволен съм от живота. Опа! Следобедните хранения са готови, ще ходим на плажче. Направил съм тук овес с бадеми, мед и скир, бананчета и нектаринки. Айде директно от плажа. Водата е чай. След малко ще караме джетове, поплискахме са малко. Това е плаж край море. Много добре. А как се намаля, като спра да дам газ? Добре, отляво. Тук не се чува, да знаете. Я да още една. Слушай.
Ето е вечерята. Между другото направиха сутринта, но забравих да я снимам. Кюфтета с най-нормален ориз. Какво става YouTube? Днеска ми е третия ден. Вчера почти нищо не съм снимал. Прибрахме се след плажа, обработвахме там някакви снимки и си легнахме. В момента е 1 без 20. Чакам братовчет ми да се върне от практика. Те разберете какво ще правим. Може би това ще е най-тежкото преживяване от всичките за цялата ваканция. Вдъхни се малко. Така, сега ще ходим да се бием. Взели сме екипировка. Та защо го снимам този клип? Искаме да насърчим малко агресията в мъжете. Не си избивайте комплексите навънка. Просто звъните на братчете си, както аз направих. И се избийте в боксова зала, в нормална среда. Да. Това исках да кажа. Ще се видим в залата след малко. Към залата, екипирани сме и с малко ще се щупим зъбите. Нали бе? Да. Давай. Как прыгаешь? Чего? Стоп! Давай. Не, бе, не. Мен не ме боли от тебе. Няма блъскаш, човек. По-ще ме боли. Как се чувстваш? Може би победа? Не. Бе? Ja. Това беше турнира. На брачият ми са кървясалите. Моите са чисти. Направо не са еба майката. Ама оцеляхме. Нормално да оцелеем. На кафе сме след 1 час, обещали сме. Живи умрели на части. На кафе сме. Не съм снимал много, излязох на кафе с един приятел и ще се видим може би на следващия ден или малко по-късно, ако не ще се сетя, защото като цяло много моменти, разбирате ли, не мога всичко да го снимам. Остава хора, 4-ти ден, мисля, че е това 3-ти или 4-ти, тък му станах, ще закуся и ще свършим малко неща, понеже до вечера трябва да се фащам самолета за София.
Пускам се набързо да ви кажа какво ще правя. Всичките клипчета, снимки и така нататък, които генерирахме през тези няколко дни, ще ги кача на облачно пространство, за да мога да се ги обработя на спокойствие вече като се върна в София. Ще направя едно бързо включване да ви споделя колко ми излезе тази почивка. Така, ще започнем с билетите. В двете посоки ми излязоха 309 лева, след което имах таксита в двете посоки и ми излязоха 40 лева. Храната ми излезе 35 лева за тези 4 дена, учудващо. Слънцезащитен крем за 17, тренировките в залата излязоха по 20 лева и джета 120 лева и у нея 15 лева, които му дадох за революта. С тях купих също храна. Общо 555 лева е крайната сметка. И за в бъдеще мога да направя подобни клипове. Ако разбира се ви допадат, ще съобразя вашето мнение долу в коментарите. Отиваме на лошчета. В Меден рудник са направили нови. Ама чакай, май, къде избяга? Идвам. Ето ги. Много готино тук. Градинки, работи. Толкова струшен не съм се чувствал този бой вчера. 5 набиране и приключвам. Още няколко серии ще направя. Много лекичка тренировка, защото буквално целият ми гръб е в мускулна треска. Бицепсите и главоболие. Това е. Ти кой ще кажеш? Аз съм против. Няма да е чай, че. Няма да чай. Приго! Не, аз се жена за теб. Дай. Добре бе, давай. Приго си. Прибираме са пречупени от лостовите, повече няма да го правим това. Сега отиваме към вилата на братовчет ме. Ей, там е Меден рудник. И ще се пуснем малко по-късно и оттам дирекшън към самолета. Вече съм в къщи, от 1 час може би, в момента часа е 12:20. Мисля, приключвам вече влога, много емоции, много така ситуации се насъбраха последните няколко дни и смятам да се почина, защото утре отново съм на бачка. Ако сте харесали това видео, лайк нагоре, subscribe, коментарче и ще се видим в някое следващо приключение. Чао от мен, аз следвам успех!